продължаваме разговора с Мира Радева, Антони Гълъбов, Таня Бороджиева. Ако нямаме председател, избистрихме ли какво става, ако няма желаящ с тази Централна избирателна комисия? Възможно ли да не е записано и предвидено какво се случва? Ми не е записано и не е предвидено. То това се решава в някакви закони и норми. По принцип, проблема с председателя е, че няма кой да подпише и да поема отговорност. Значи, подписа на председателя е на различни, на протоколи, на заседания. Това никой не иска да поема отговорност, разберете. Както каза Антони, тука, докато чакахме и гледахме футболните, новините за футболните там матчове, излезли, нашите политици приличат на отбори, излезли на терена, за да сменят съдята, а не за да играят. И за да сменят правилата. Може би на УЕФА ще сменят, нали, не знам, но във всеки случай нямаме онова, заради което те са там. Нека да кажем съвсем простичко нещата. Промените в изборния кодекс, които, слава на Бога, са атакувани в Конституционния съд, дават правомощие на президента да определи процедурите, по които ще назначава, а няма да се избира Централната избирателна комисия. Тя е колективен орган. В това отношение, господин Радев, е време най-после да разбере, че цялата отговорност в момента е в неговите ръце. Той може да създаде процедура, в която, да кажем, избраните членове на ЦИК помежду си, чрез гласуване, да изберат своя председател. Той ще ги задължи с процедура, тези, които ще бъдат избрани, да си... Няма друг начин. В противен случай вървим към изключителен риск. Или пък всички са председатели, всички да имат съпредседатели и подписите. Всички да подписват едновременно. Да. Това е въпрос на процедура. Но големия проблем е, че вървим към компрометиране на изборния процес. Ние от 90-та година не сме били пред такъв риск от компрометиране на изборния процес. Не сте ли говорили преди тези избори? Категорично не. Вижте, проблема с машинното, извинявам се, че прекъсвам само едно изречение. Проблема с машинното гласуване е следния. Партиите, вместо да кажат, искаме ценз, защото тук става въпрос за функционална грамотност. И когато и вие тук във вашата телевизия сте правили изводи за огромния процент функционално неграмотни в България, то това означава си функционално грамотен да можеш да боравиш с някои неща. След като партиите не поемат и тази отговорност, да кажат, вижте, искаме образователен ценз. Това обаче може да води до същото е едно скрито одобрение. Ама то това, не извинявайте, машината при всички положения означава образователен ценз. И да кажеш ти, че в България всички са грамотни или нещо, аз не казвам, че не мога да се справя. Всеки може с мобилен телефон да работи, да набере... Ма не може, сигурно не може. Всеки. Така? Не всеки. Оставете тая работа. Аз мога да ви кажа, че има все още доста хора, които ползват тези обикновените телефони. Ето, моята майка на 87 години се научи да борави с такъв телефон и с Viber, и с приложения, но истината е, че непрекъснато срещам хора, които ползват най-обикновените телефони с копчета. Вижте, имате едно... където е списъка на партиите. Това се говори. Списъка на партиите е на три страници. Трябва да се прехвърли. В момента, в който ти имаш някакъв въпрос, няма значение. Ти можеш да си грамотен и всичко и да можеш да боравиш, но дори с всяка нова техника... Тук имаме една предварително заложена асистенция. Да се предварително помага. Заложена асистенция. Която подлага на съмнение тайната на вота. Трябва да ви кажа, че и аз, понеже аз гласувах машинно, въпреки че мога да се справям, разбира се, с подобни неща, но заставайки пред да този попиташ екран и казвам, добре, хайде, въпреки че аз не съм за машинното гласуване, но да кажем, нека да го пробвам, да видя какво е. Дойде председателя на комисията, да, който е мой познат и буквално направи свърши той работата. Това е истината. А нали 100 лева може? Това е тайната на вота. Да изтегли човек. Добре, това е голям разговор. Ама вижте, може, но винаги всичко е за първи път. В момента, в който вие се изправяте пред банкомата, вие имате нужда да разберете как не са ни помагали пред банкомата. Между другото, особено след тия нови функции на депозити. Да чуем какво става на консултациите по...